Здрасти, банда, пак сме ние. Аз съм Киро, Аз съм Краси. Ние сме от Националния таксиметров синдикат. Правим това видео, защото последното видео, което пуснахме с цел информативно за всички колеги, какво се случва, цялата драма около касовите апарати и така нататък. Красимир го прецака и остана само... Няма да се изразявам цветно, както се изразих. Сега ни остана време, решихме да довършим видеото, защото ни стопиха телефоните колегите. Верно е това, миналия път, докато монтирах втората част на видеото, без да искам я изтрих, ама качествено я изтрих. И това се налага да обясним тази част от инфото, която изтрих. Миналия път спряхме до това, кои апарати отпадат до 31 октомври, кои апарати отпадат на Нова година. Сега искаме да ви ги покажем визуално, за да е абсолютно ясно кое отпада и кое остава. Затова сме приготвили тук няколко туча. Няколко туча да ви ги покажем. Първо от тия, които им казахме миналия път, да започнем от дезите. Ето това нещо отпада сега на 31 октомври. Мога да го покажа. Много от младите колеги, даже не знам дали са го виждали. Скоро работехме с него. Колко години? Даже има колеги, къде е още май. Набор е на слънцето. Този апарат отпада, защото производителя реши да прекрати производството. Право в раницата. И той не може да премине в лева и в евро. Другото, което отпада категорично, е този модел. Това е Eltax. Това е Eltax 40F, производство Норк Техника Силистра. 100% от колите в Велико Търново, например, са оборудвани с него. Те ще трябва да си подменят изцяло апаратите. Апарата също отпада, защото махни се не с гръб, моите. Извинявайте. Няма възможност да премине лева-евро, няма оценено съответствие и не отговаря нито на условията на Закона за автомобилните превози, нито на Закона за въвеждане на еврото. Така. Сега следващия... От тук нататък започват апаратите, които остават в употреба до Нова година. Значи до Нова година ще останат в употреба всичките апарати ЕМТА след преработка, така че да могат да покажат лева и евро. Тоест всяка една ЕМТА, която може да бъде преработена на лева и евро, без значение дали има оценено съответствие или не, ще има право да работи. Тези, които нямат оценено съответствие, но могат да се преработят за лева и евро, ще работят до 31 декември 2025. По същия начин? По същия начин. Същото се отнася и за стария модел на Elitax TA100 модел F1. Тези от апаратите, които нямат оценено съответствие, ще могат да се преработят, да показват лева и евро, но ще могат да работят само до 31 декември. Защото нямат оценено съответствие. Така, значи от тези апарати и от тези апарати, старата ЕМТА и стария Elitax, тези от тях, които нямат оценено съответствие, ще отпаднат най-късно на 31 декември. Оттам нататък остава да работят 3 модела апарати. От Нова година без проблем ще работи новия модел на Elitax TA100 модела M3. Това е чисто нов апарат, сега направен, сега произведен. Както виждате, на него има маркировка за оценено съответствие, CE сертификат. За съжаление нямаме новата ЕМТА тук при нас. Няма проблем да продължи да работи съгласно закона, изискванията за оценено съответствие, закона за автомобилните превози и закона за въвеждане на еврото. Апарата ще обърне автоматично на 1 януари валутите, без да се ходи в сервиси в метрология. Ще ги обърне още веднъж автоматично и на 8 август, когато трябва да остане само евро, отново без да се ходи в сервиси в метрология за това нещо. Другия модел, който остава в употреба, е апарата ЕМТА, обаче модел М2. Той визуално изглежда по същия начин. Познатата кутия, с тази разлика, че говорим за апарати от номера 12770 нагоре, т.е. по-новите ЕМТИ.
На тях отгоре има залепен етикет с CE маркировка, т.е. че с оценено съответствие. На всички ли е отгоре или има и отзад? Мисля, че на всичките е отгоре. CE оцененото съответствие. Апаратите са произведени след 2017 и отново след преработка в сервизите те могат да показват лева и евро. Могат да показват отделна добавка, така както е изискването на сертификата, на сертифицирания модел. И тези колеги, които преценят, че ще останат с МТА, просто трябва да са оборудвани с новата МТА 100 М2. Точно така. Виждате кой ви е модела, на първа страница в паспорта, на първа страница в паспорта на апарата пише кой модел е вашата МТА. Ако е М2 и е номер след 12770, тя подлежи на преработка и може да остане в употреба. Особеното тук е, че тези апарати ще трябва, за да преобръщат валутата, да се посещава сервис с тях и след всяко посещаване на сервис да се минава метрология. Съответно, декември месец една метрология, сега една метрология и август месец до година още една метрология след преработване в сервис. Да, единственият недостатък им е точно това. Другото нещо, което остава в употреба е стария модел на Elitax. Пак със същото обозначение, но има F1, тук трябва да пише F1 и тук отдолу обаче трябва да има маркировка за оценено съответствие. Не всичките апарати имат, тези, които нямат, отпадат, тези, които имат... Дай ми новата, да им покажа печата на новата. Така. Това е стария, който отпада. Той трябва да има печат, знак е такъв, като на новия. CE, това е печата, че има оценено съответствие. За съжаление, тези ги правят нещата, но нямат такъв печат и за съжаление трябва да отпаднат и те. Много колеги ни задават въпроса: Красимире, защо тези апарати, като ги правят всички тези неща, всъщност не могат да работят колегите с тях? Защо се налага това? Това въпрос и ние не можем да му отговорим. Визуално показахме как старата МТА изведнъж почва да ги може абсолютно всичките неща. Точно. С една елементарна преработка. Тя може да показва лева и евро, може да показва първоначален час, крайен час. В сервис може да се смени на 1 януари да показва евро и лева и след това на 8 август да показва само евро. Всичкото това може да се направи. Тук Гроздан Караджов се оказва прав за едно нещо, че с много лесна преработка на апаратите те могат да се направят. Той така каза. Така каза наистина. Така каза, но сега, въпреки че е много лесна тази преработка, се оказва, че огромен брой колеги трябва да харчат едни огромни пари, няколко милиона лева трябва да се превъртат в касови апарати. Ние все още недоумяваме, защото това се получава. Така е, така че този въпрос, момчета, същото важи и за старите апарати Elecom TA100 модел F1. Те могат да бъдат преработени. Сравнително малко пари струва преработката там, 144 лева. Да. И те стават функционални, отговарят на закона за въвеждане на еврото, могат да покажат двете валути, могат да покажат начален и крайен час. Проблема е единствено, че няма маркировката за европейската сертификация и затова тия апарати трябва да се изхвърлят в кофата и да се дадат нови пари, доста пари за нови апарати. Демек, за да сме в цялост, тези, които остават следните. Остават на Elecom, остава МТА и то модел на... Пак на Elecom, стария модел, който тук трябва да има печат за европейска сертификация, оцененото съответствие. Точно така. Горе-долу. Мисля, че с това изчерпваме и темата, която прецаках миналия път, като изтрих видеото, кои апарати остават след Нова година. Ще струва пари, ще се дадат много пари. Всъщност ние в първото видео за мен не е домислено от държавата това нещо, защо апарати, които могат да имат необходимата функционалност, трябва да отпаднат. За мен тук трябваше да има малко по-различно решение. Бездействието на държавата от 22 година насам, както биеме камбаната, ето сега... Да, ние започнахме да говорим за този проблем юли 22 двамата с тебе. Точно предизвикахме
сбирка в Министерството на транспорта с обичайните заподозрени, метрология, изпълнителна агенция, Министерство на финансите и НАП. До ден днешен не беше решен въпроса. Това наложи сега спешно и пожарно решаване на въпроса. Да кажем ли с дейното участие на кого се получи? За мен не по най-добрия начин. Да, няма защо да не го кажем. Един човек, който добре знаете като име, Кирил Ризов, през цялото време саботираше процеса с получаването на ясни инструкции какво трябва да се прави и как трябва да се действа. В резултат бранша беше изправен до настоящата ситуация. Спешно да трябва да решаваме един проблем, който е свързан и с доста пари. Да, плащане на доста пари. Това говорим от 2022, юли 2022. С Киро занимаваме държавата с този проблем. До момента държавата не беше направила нищо. Сега министърът на транспорта каза, че е лесна преработката. Верно е лесна, но въпреки тази преработка много от вас ще трябва да си изхвърлят апаратите и да си купат нови. Това искахме да ви кажем и да ви покажем какво остава след 31 декември 2025. Киро ви предупреди в едно предишно видео, че трябва да се започне да се отделят средства за това нещо и не се майтапеше тогава, колкото и да някой от вас да го изхейтиха за това нещо. Човека ви каза истината. То се очакваше това нещо, за съжаление. Ето сега Изведнъж сме изправени пред сериозни инвестиции и недостиг на произведени апарати, за да си решим проблема бързо. Дори да имаме пари, пак не може да си го решим бързо. И благодарим за тази ситуация на Кирчо Ризов. Чао от мене, всичко добро. Чао от мене, момчета, да сте здрави, а другото ще го борим. Лека и доходно.